Здравейте, телци! На днешната дата 24 март 26 година аз съм Слав Гуру и ви гледате Таро Манифест. Четвърка жезли. Интересно да видим дали ще го видим на дъното Висшия жрец. Много интересно четене направих току-що за Овни. Свързано с Висшия жрец. Интересно ми да видя дали ще го видим и при вас също. Нещо ми подсказва, че четвърка жезли ще излезе отново. Нека видим за вас, мили телци. Ако имате интерес да направя лично четене за вас, утре и в други ден мога да взема по двама човека. Така че, шестица жезли. Интересно. Интересно да видим какво четене ще излезе за вас, мили телци. Висшия жрец обърнат обаче излезе за вас. Ваше мило. Нещо изглежда се е разпаднало, ли? Кралица чаши в настоящ момент. Звездата обърната близко бъдеще. Двойка чаши обърната. Определено тук става въпрос за разпадане на връзка, категорично. Възможно е дългосрочен ангажимент, възможно за някой брак, но ми се струва, че някой просто са живели на семейни начала, с надеждата, може би, за вече нещо по-сериозно, за брачното предложение, което май ми се струва, че за някой така или иначе не е дошло. Дали звездата всъщност не е точно това? Надеждата, че нещата ще станат по-сериозни. Рицар, жезли. Изглежда, вие сте кралица чаши тук, т.е. въпреки че сте земен знак, кралица чаши, естествено е водна енергия, но по-скоро това показва, че вие сте отворена да изразите вашата емоционалност към този човек. Топла, поощрителна, грижовна, мила, блага, хубава, приятна дама. Но вашият мъж е по-скоро едно пораснало момче, на което му се играе. И който е някой непостоянен. Рицар жезли обърнат е асоциация за играчът в Таро. Умереността обърната тук, нещата излизат извън баланс. Възможно е вашия човек, телци, да е стрелец. Много е възможно, или друг огнен знак. Между другото, телец и стрелец мисля, че много добре се получава като комбинация. Водолей, стрелец, телец. Между другото, да. Голяма аркана за телец. Тук имаме 3 големи аркани в момента. Много интересно. Изглежда, нещата са доста небалансирани във вашата връзка. Виждате ли? Рицаря е едно ниво по-ниско от кралицата. Краля съответно е по-високо ниво от кралицата, макар че те са реципрочни до някаква степен, но вашия човек изглежда незрял в много отношения. Изглежда това носи много дисбаланс във вашата връзка. Липса на хармония, на разбирателство, на синергия. Дявола обърнат. Много интересно обаче и за Овни излезе така дявол с Висшия жрец. Определено преодоляване на токсичност. Явно вашата връзка е била много токсична и ми се струва, че вие сте сродни души определено погледнете. Определено тук става въпрос за разпад на сродни души. Вие сте срещнали с вашата сродна душа, но не ви се е получило. И това, че много хора изпадат в паника, като чуят израза сродна душа, това не означава, че това да сте срещнали вашата сродна душа, не означава, че трябва всичко да е гладко и помети масло. Някои сродни души идват в нашия живот, за да ни научат, както и ние да научим тях на урок.
Струва ми се обаче, че вие сте взели някаква правилна стъпка като избор и този човек просто не си е научил уроците, но ми се струва, че този човек така начин не може да си научи уроците. Определено. Кралица чаши е наранена в тази връзка. Вие в момента, някои телци, вие сте наранени, разочаровани, обидени, изтощени, може би дори. Защото дяволът тук е много интензивна енергия. Още повече с висшия жрец. Аз мисля, че вие сте били много инвестирани в тази енергия, но не и обратно от другия човек. Просто не реципрочна връзка, наистина. Четворка чаши обърната върху звездата обърната. Четворка чаши обърната тук означава възстановяване. В близко бъдеще, ето със звездата обърната, вие просто отказвате повече да мислите за тази връзка, колкото и нали, да ви е трудно, защото тук вижте този тръгълник. Двойка чаши, виж жрец, дявола, всичките обърнати. Okay? Няма смисъл наистина да влагате повече надежди и мечти, нещата някак да се получат. Четворка чаша тук обърната показва, че вие избирате един по-хубав живот за вас. Okay? Четворка чаша означава, това е една от карти, които трябва да се тълкуват много внимателно. Четворка чаша означава, че оставате назад, изоставяте назад депресията и тревожността, която ви създава и драмата, която е създала тази връзка във вашия живот, вие това нещо го изоставяте назад. Ето, изоставяне назад на тая драма. Така и на дъното на тестето имаме, ето както казах, изоставяне на драмата назад. Петица мечове. Имали сте много аргументи с този човек. Може би скандали, нали, интриги, може да е също някакви тайни лъжи, така, но много аргументи, много битки. И вие освен като кралица чаши излизате и като кралица пентакли, т.е. човек, който наистина е много лоялен, предан и човек, който е готов за дългосрочна връзка. Ето, виждате ли? Вие сте носили енергията на висшия жрец, защото сте и кралица пентакли. Виждате ли? Вие сте телец. Това са най-телешките карти. И императрицата също. Okay? Вие определено сте предан лоялен човек, но, както казах, не го виждам също за отсрещната страна. Конфликтите остават назад и вие сякаш мислите тук с двойка пентакли избор, някакъв нов избор, или кой път да хвана, или може би се отваряте тепърва за нови избори в любовта пред вас, телци. Okay. Паш чаши. Паш чаши може да означава извинение, но защо ми се струва и с двойка пентакли, защо ми се струва, че може да става въпрос за нова любов, няма да бързам обаче. Вижте жрица обърната. Вашият човек определено с рицар, жезли обърнати, вижте жрица, определено някой, който е вършил много неща и в момента сигурно върши също много неща зад гърба ви, има скрити намерения и неговите намерения са напълно нелоялни спрямо вас. Вау! Изглежда тая връзка някои вас телци наистина ви обръща ви света нагоре с краката. Умереността обърната показва, че нещо предстои да ви разлюлее. Okay? Определено тая връзка в момента не върви, но сякаш още не сте я изоставили напълно назад. Не сте изоставили тая връзка, явно все още сте в тая връзка, защото все още държите и се надявате, изглежда до последно. Изглежда. Но както казах, ето, надеждата умира. Близко бъдеще предстои тая надежда наистина да си отиде. И очаквания резултат е, че някой ще бъде хванат в крачка. И това ще разлюлее вашия свят.
Предстои да разберете, ако още не сте разбрали, че вашия човек, и ми се струва, то не е просто еднократно. От известно време, може би дори и с човек, с който се среща често, може би с различни, този човек кръшка. Това е кръшкач. И го прави умишлено и се прекрива пред вас. Но предстои истината да излезе наяве. Какво прекрасно четене. Слънцето. Казах ли ви, нещо ще бъде осветено. Знам, че Слънцето тук е за минало. Интересно, ще видя Слънцето тук допълнително, ще хвърля още няколко карти върху Слънцето. Осмица пентакли обърната. Категорично вие в момента просто държите до последно, но вече не инвестирате така в тази връзка. Възможно също някои от вас да изпитвате затруднения също в кариера, работа, професия. Може да нямате в момента работа, да търсите работа, нова работа. Нещо такова. Някаква загуба на ресурси. Вау! След това имаме седмица пентакли обърната. Определено били сте много търпеливи явно към този човек. Много търпеливи, много отворени с кралица чаши тук. Окей. Но вашето търпение се изчерпва. Аз виждам категорично, този човек ще бъде разкрит, че ви изневерява, не просто, че ви изневерява един път и два пъти, както казах, а че е крашкач по принцип. Мисля, че ще бъдете много наранени от това. Наистина ще ви развалее света, като го разберете това нещо. И просто оставяте това назад. Осмица мечове обърнат като предизвикателство. Двойка чаши обърната, паш чаши и осмица мечове обърнат. Според мен вие сте били приковани телци в тази връзка до сега. И вашето предизвикателство е не малко. Вашето предизвикателство, вашето изпитание е да приключите с тази връзка, която очевидно не е реципрочна. Ето, двойка чаши, между другото, това е като цел са тук и двете чаши. Това е символ на обмен. Това е точно картата на реципрочната, хармонична, синергична, на симбиозата даже ще кажа, на симбиозата между двама влюбени. Хармония, но основата е комуникация. Двойка чаши е меркуриански архетип. Меркурий е управител на близнаци и на Дева. Не случайно влюбените с картата на близнаци в голяма аркана. Защо? Заради комуникация. Нещата не са изказвани между вас. Има много неща, които са нереципрочни между вас. Не са изказани. Някой може да крие чувствата си, намеренията си. Определено този човек с висшата жрица тук, той крие умишлено своите намерения и има скрити мотиви зад гърба ви. Внимавайте. Okay? Това е едната част от предизвикателството да приключи с тази връзка, обаче вижте, има паш чаши. Както усетих, наистина май се задава нова любов за вас или поне ново любовно предложение, но вие трябва да излезете от оковите, така да се каже, на тази връзка, която определено не е за вас. И определено тази връзка е токсична. Дяволът обърнат показва преодоляване на токсичност. И ето сега вече виждам и Слънцето. Виждате ли? Ето, като предизвикателство, да преодолеете ограниченията, да се развържете от тази връзка. Има нещо по-хубаво за вас, телци. Нещо много по-хубаво за вас. Не е случайно лъв. Погледнете, магиосникът обърнат. Този човек е долен манипулатор. И още от самото начало ви е лъгал. Този човек само ви използва, лъже и манипулира. Хвърлял ви е много пара в очите и вие сте му вярвали твърде дълго време. Това е дявола тук. Висшия жрец, дявола обърнати, това са
картите за вашата връзка заедно с двойка чаша обърната. Това са картите за вашия пич. Дет не е никакъв пич, а е долен мръсен лъжец. Телци. Fuck off. Трябва да му кажете fuck off. Той човек си е играел с вас. Аз мисля, че това е човек, който се забавлява да упражнява контрол и да гледа как. Това е човек, това е от тези хора, които си правят гавра със своите жертви. Според мен той си е правил през цялото време гавра и се забавлява как вие му вярвате. Той човек ви прави на глупачка. Телци. Тази истина е трудно да приемете. Ето тази истина и това ще ви раздолее. Че сте били глупаци. Глупачки по-точно. Защото става въпрос за женателец, определено. Не е тази карта. Десятка жезли обърната. Колкото да е трудно, обаче ето, преодоляване на цялото това бреме, на цялата тази тежест. Тежко изпитание за вас, телци. Тежко изпитание за вас. Седмица жезли тук поради някаква причина ми излезе, явно е съвет да отстоявате своите лични граници. Да отстоявате себе си и да не позволявате този човек повече. Просто трябва да го отрежете и да си гледа работа. Така. Сега обаче, любопитно ми е тук за паш чаши да хвърля няколко допълнителни карти от моето тестенце голата истина. Да видим паш чаши, какво ще ни каже голата истина за паш чаши. I'm going through a lot right now, I need space and time to gather my thoughts. Окей, това определено е вашето послание към новия паш чаши, че определено в момента ви е голям хаос. По-скоро предстои да се случи голям хаос. Мисля, че вие ти първо ще разкриете вашия човек, какъв е долен. Окей? Но и към момента, както казах, тази връзка от немалко време не върви, да изглеждаше ви наистина не случайно паш чаши е в вашето предизвикателство, заедно с осмица мечове обърната. Okay? Преходът от една връзка в друга не е никак лесен. И не е хубава, нали, не е добра идея изобщо, нали, човек да влиза от връзка във връзка толкова бързо. Защото има риск. Естествено това, което се е случило от миналата връзка, човек несъзнателно, ако не е успял да преработи, да изчисти енергията си, има риск да привнесе тая токсичност в новата връзка. Okay. Нещо друго, какво да видим. Вау! Аз ще ги прочета. I love your swag, you're the whole package. Тоест, някой наистина, тоест вие, аз мисля, че това е двустранно и двупосочно, защото следващата карта е Twin Flames. Okay? Пламъци близнаци. Другото е, на български превода, е, че и двамата имат силно привлечение към друг. Не само сексуално, не само физически, не само емоционално, ментално, може би дори духовно. Може би тази връзка, която в момента предстои тотално да приключи, трябва да приключи, е била изпитание. Обикновено така се случва, че трябва човек да преживее една-две драми в живота си силни, за да намери своя истински Twin Flame, с който да бъде и който е човека за него. Явно, не случайно, паш чаши тук е голямо предизвикателство за вас. Хем не трябва да бързате, нали? Трябва да бъдете търпеливи, пък хем ми се струва, че не си заслужава да пропускате тази възможност. Но
е твърде рано да се тълкува, да се говори за паш чаши в момента. Окей? Просто трябва да се възстановите, защото според мен идва доста драма за вас, стрелци, за някои вас, стрелци. Той човек, с който до сега се занимавате, е абсолютен лъжец, манипулатор и долна гнида. Трябва да приключите с това първо, преди да се отворите за изглежда, може би дори любовта на вашия живот. Твърде далече напред във времето да тълкуваме повече за паш чаши и за тази евентуална нова любовна връзка, така че приключвам това четене до тук. До нови срещи, телци, и ако имате интерес да направя четене за вас през страницата на канала Таро Манифест в Facebook, можете там да свържете с мен през месенджер или през коментари. Интересно ми е да чуя също, т.е. да прочита вашите коментари отдолу. И с вас съм. Давам подкрепата си. Готов съм да ви слушам, да дам съвети, ако са искани, разбира се. Изглежда предстои ви да научите нещо, което ще е много тежко за преглъщане. Ами добре, телци, до нови срещи. Чао от мен и да знаете, че вашия гуру мисли за вас.